Abilene 911. I accidentally killed somebody. You think you killed somebody? My sister, I stabbed her. Okay, where'd you stab her? Lots of places. I didn't mean to. I know. Let's go ahead and try CPR, okay? I want you to put your hands on her chest, but I want you to push 30 times. All right. Go ahead, count. 2, 3, 4. Най-голямата болка на света е да изгубиш детето си. Единственото по-лошо нещо може би е едното ти дете да убие другото. Парис Бенет прави точно това. На 4 февруари 2007 Парис убива 4-годишната си сестра Ела Бенет в Абилин, Тексас. Мотивът за убийството е, че той искал майка му Чарити Бенет да страда и знаел, че най-добрият начин да я нарани емоционално е като й отнеме едно от децата, а по този начин щял да я отнеме и двете. Чарити Бенет е самотна майка, която се стремяла нищо да не липсва на децата й. Тя е дъщеря на Кайла Бенет и Джеймс Робърт Бенет. В миналото майка е обвинена в заговор за убийството на съпруга си, но с помощта на добри адвокати е призната за невинна. Всички нейни близки са сигурни, че тя е била замесена, но нямало никакви доказателства. Чарити имала особени отношения с майка си. Тя не е получавала любов от нея като малка и е била изключително неглижирана. Опитвала се по всякакъв начин да привлече вниманието й, но без успех. Дори в тинейджърската си възраст започнала да употребява наркотици, вярвайки, че така ще спечели съчувствието й. Но тя сякаш не се интересувала изобщо от нея. Когато Чарити забременяла с Парис, тя веднага прекратила употребата на наркотици. Той е бил желано и обичано бебе. Като малък е описан като много усмихнато и весело дете. Установено е, че неговото IQ е било 141. Изглеждало е, че ще има светло бъдеще, но колкото повече растял, толкова повече се е променял. А когато сестра му била родена, той станал друг човек. Парис твърди, че когато сестра му се е родила, майка му спряла да се интересува от него и да го обича. Преди това той е бил център на вселената за нея, но според него всичко вече било различно. Чарити подновила употребата на наркотици, когато Парис бил на 12. Тя употребява в продължение на 6 месеца. Той започна да изпитва още повече гняв към нея и правил всичко възможно да превърне живота й в ад. Веднъж дори се опитал да я намушка, но тя успява да го успокои. Веднага след това бил настанен в психиатрична клиника, но въпреки че лекарите казвали на майка му, че трябва да остане дълго, за да се лекува, тя настоявала да го изпишат по-рано. Чарити открила на компютъра на Парис смущаващи клипове, включващи сексуално насилие, които той гледал ежедневно. Със сигурност средата, в която са живеели децата, не е била толкова добра. Употребата на наркотици от майката, лудата баба, факта, че тя ги гледала съвсем сама. Възможно е в даден момент Парис наистина да се е чувствал изолиран, самотен, но нищо не може да оправдае това, което прави той. На 4 февруари Чарити оставя двете си деца вкъщи с детегледачка, защото била на работа в ресторант. Около 10 вечерта Парис успял да убеди детегледачката да се тръгне, като й казал, че говорил с майка си и тя му казала, че след малко ще се прибере. Защо детегледачката толкова лесно му е повярвала? Защо не е звънала на майка му да разговаря с нея и защо е оставила две деца сами вкъщи толкова късно, не знаем, но е факт, че тя е напуснала къщата. Но дори да не беше, той щеше да извърши това, което си е наумил друг ден. След като се тръгнала, Парис отишъл в стаята си и започна отново да гледа клиповете. Хрумнали му толкова много идеи какво да причини на собствената си сестра, която да не забравяме е била само на 4, когато този изрод е отнел живота й, като преди това е измъчвал почти час. Около 11:30 Парис излязва в стаята на Ела, насилил я сексуално и я намушкал 17 пъти. Дори не можем да си кажем, че я е убил докато спи и тя не е изпитала нищо, защото болният му мозък решил преди това да я измъчва. След като приключил с този гнусен акт, решил сам да звъне на 911 да се престори на изплашен и да каже, че без да искал я е намушкал. Диспетчерката инструктирала Парис как да окаже на сестра си първа помощ. Той обикалял из стаята и броял, престройки си, че й прави сърдечен масаж. Когато полицаите пристигнали, те веднага разбрали, че това не е било инцидент и той е бил арестуван веднага. По време на разпита той казал, че единствената причина, поради която е бил сестра си, е била за да нарани майка си, защото знаел колко много тя е обичала. Разписващите обаче не вярвали в това. Те твърдели, че може престъплението до някъде да е извършено от ревност, но не това бил истинският мотив. Истинският мотив според тях е бил сексуален. Разследващите открили много телесни течности на местопрестъплението. Когато Чарити разговарял с Парис, той казал, че не е убил нея поради две причини. Първата, защото разбрал, че не е толкова лесно да убиеш човек и защото ако я убиеш, ще страда само 5-10 минути, а така ще страда до края на живота си.
Това само доказва колко зъл е бил той и колко много е мразил майка си. Парис е осъден на 40 години затвор с право на условно освобождаване след 20, което означава, че през 2027 той ще се опита да излезе от затвора. Но дори да не получи условно освобождаване, той ще излезе през 2047, което не е справедливо, защото сигурно ще живее повече години навън, отколкото сестра му е живяла изобщо. Единственото, за което можем да се молим и да се надяваме, е той да не стига изобщо до там. Чарити се е опитала да му прости, ходила му е на свиждания, но след всички тези години той продължава да тъй натрупания гняв към нея. Дори при едно от свижданията им е притиснал с масата и тя едва си поемала въздух. После спрял и казал: между другото, много ми харесва да те гледам да изпитваш болка. Тя обаче продължава да го посещава. Прави дори някои неща, които възмущават много хора. Казала му е, че му прощава. По-късно има още едно дете на име Феникс. Тя запознава Феникс с Парис. Твърди, че по този начин иска да научи по-малкото дете, че любовта към децата е безусловна. Но тя така застрашава и неговия живот. Когато Парис един ден излезе на свобода, е много вероятно той да бъде първата му цел. Тя знае, че той е психопат, след като експерти са й казали. Те са й казали също така, че той наистина е заплаха за нея и детето й. Парис си намира гадже, може би някоя луда фенка, която му е писала писма. Приятелката му живеела близо до дома на Чарити. Чак тогава тя осъзнава колко е опасно да продължава да поддържа връзка с него и приключила контакт, защото имало вероятност той да накара приятелката си да нарани нея или детето й. А щом си любиш психопат и му ставаш гадже, поне според мен и тя не е била много добре. След много години вътрешна борба, Чарити осъзнава, че тя може да продължи да обича сина си, но няма как да обича чудовището, в което се е превърнал. Дълго време се е самообвинявала. Питала се е дали нещо в нейното поведение наистина го е подтикнало към това ужасно деяние, дали факта, че е употребявала наркотици преди да забременее или е наследила доста на баба си, за която ви разказах. Със сигурност болката, която Чарити е изпитала, е била голяма. Парис е бил първото й дете. Гледала го е, приспивала го е и треперила над него, а накрая той пораства и убива сестра си по особено жесток начин. Омразата, която изпитва към майка си, е толкова голяма, че има вероятност, когато бъде освободен, да открие майка си и да довърши недовършеното. През 2019 Парис дава интервю пред Пирс Морган и на въпроса дали е обичал сестра си, той казва да. Когато му показват снимка на Ела и го питат как се чувства, той отговаря, че чувства, че не заслужава да вижда тази снимка, защото той е виновникът да няма снимка на 5, на 6, на 7. Предлагат да му пуснат копия от записа на разговора, когато позвънява на 911, но той ги моли да не му, защото ще да се срине. Той не иска да слуша записа не защото ще се срине, а защото няма да успее толкова добре да се направи, че съжалява. Готов е на всичко обаче да твърди, че съжалява, да се прави дори, че изпитва емоции само и само за да получи условно освобождаване. Толкова е манипулативен. Чарити казва, че винаги ще помни и обича малката Ела и че в нейното съзнание тя се е превърнала в пеперуда, защото рисунка на пеперуда е било последното нещо, което тя е дала на майка си. Парис успявал да постигне това, което е искал. Съсипва живота на една жена завинаги и отнема този на малката си сестра по особено жесток начин, а най-лошото е, че може би не другата година, но след няколко години ще е на свобода и ще живее живота си сред нормални хора, а колко още психопати не са заловени или те първа планират своите престъпления.